Buongiorno. Dobar den. I prekrasen den na всички от Порта Феличе. Много хора мислят, че името на Порта Феличе произхожда от думата Феличита, щастие на италиански, но всъщност това абсолютно не е така. Тъй като в този случай портата носи името на съпругата на единият от испанските вице-крале в Палермо по времето на испанския период. Феличе Орсини. Намираме се на едно чудесно място, както виждате. Порта Феличе има две страни, така нареченият пилон юг, опоре пилоне суд, натуралменте и пилоне норд, или пилон север. В тази част на града на времето всички богороднически така семейства са идвали тук на разходка с тяхните файтони. Някои истории разказват дори, че тук е имало сериозни любовни истории между любовници, които по този начин са успявали да скрият извънбрачните връзки. Срещу нас виждаме известните Mura delle Cattive, или така наречените стълбища на лошите, тъй като на времето това е бил женски затвор в Палермо. Mura delle Cattive, отгоре, когато се изкачите, сега ще се качим заедно, можете да видите дългият така коридор над стълбищата, където затворничките на времето са имали възможност да се разхождат по време на така наречената следобедна разходка. До ден днешен тук Le Mura delle Cattive са доста така популярни. От дясната страна можем да видим някои от старинните палати на Палермо, като този в дъното, където виждаме крана. В момента претърпява реставрация известният палат Ботера, който така ще предостави възможност на който желае да пренощува в така наречените луксозни апартаменти. Гледката е невероятна, ако погледнете от тази страна, от Mura delle Cattive. От тук всеки ден влизат в пристанището на Палермо круизните кораби. Ако ви се случи да дойдете с круизен кораб в Палермо, непременно от палубата погледнете към града и ще видите множество куполи. Не случайно Палермо е наречен градът на куполите. Da qui possiamo vedere una magnifica veduta verso il porto di Palermo e naturalmente ci troviamo sul Foro Italico. Se vi dovesse capitare di entrare un giorno in città con una nave da crociera, non perdetevi l'occasione di godere della vista delle numerose cupole di Palermo. Una splendida giornata a tutti. Se venite a Palermo, non perdetevi l'occasione di visitare le magnificenze che possiede questa città. Доскоро от Una Bulgara Palermo, следвайте моят канал в YouTube, страницата Una Bulgara Palermo в Facebook, профилът ми в Instagram. И ако имате нужда от съвети за пътувания в Палермо и Сицилия, непременно ми пишете. Una splendida giornata a tutti da Palermo e seguite il mio canale Una Bulgara Palermo su YouTube e naturalmente la mia pagina Una Bulgara Palermo su Facebook e il profilo su Instagram. A presto da Palermo!